Глава 1. Силата на малките навици. Когато хората си представят промяна в живота, обикновено мислят за драматични трансформации. Мечтаят да спрат всичките си лоши навици за една нощ, да започнат нова рутина или да направят голям скок към успеха. Но реалността рядко работи така. Истината е, че смислената промяна почти никога не идва от огромни пробиви. Тя идва от малките решения, които повтаряме всеки ден. Именно дребните действия – да си измиеш зъбите, да спестиш няколко лева, да направиш една лицева опора, да прочетеш няколко страници, тихо се натрупват и оформят кои сме ние. Това е основното послание. Малките навици имат значение. И те имат значение повече, отколкото си мислиш. Представи си парите. Спестяването на 5 лева може да изглежда незначително. Направи го веднъж и няма да усетиш разлика. Но ако спестяваш по 5 лева всеки ден за една година, ще имаш над 1800 лева, без дори да броим лихвите. Навиците работят по същия начин. Една тренировка няма да промени тялото ти. Едно здравословно хранене няма да трансформира здравето ти. Но ако повтаряш тези действия месеци и години, резултатите се натрупват и стават забележителни. Промяната често е невидима в началото. Именно за това хората се отказват твърде рано. Те не виждат прогреса, който се трупа под повърхността. Но точно както водата завира или ледът започна да се топи, резултатите в един момент избухват на повърхността. Ето и друг начин да го погледнем. Всяко действие, което правиш, е глас за човека, в когото искаш да се превърнеш. Всеки път, когато тренираш, гласуваш да бъдеш здрав човек. Всеки път, когато пишеш, гласуваш да бъдеш писател. Всеки път, когато спестяваш пари, гласуваш да бъдеш отговорен финансово човек. Нито едно отделно действие няма да те определи, но с времето тези гласове се натрупват и идентичността ти става ясна. Както малките добри навици се натрупват, така и малките лоши. Пропускането на тренировка, яденето на нездравословна храна или безкрайното скролване в телефона може би няма да съсипят живота ти днес, но ако ги повтаряш постоянно, те ще оформят бъдеще, което може да не искаш. Текущите ти навици винаги те водят към някаква дестинация. Въпросът е, харесва ли ти посоката? Представи си двама души, които правят малко различни избори всеки ден. Единият яде малко по-здравословно, чете няколко страници и спестява малко пари. Другият пропуска тренировки, гледа повече телевизия и харчи без да мисли. След седмица изглеждат еднакви. След месец разликата е малка. Но след година, 5 или 10, животи им ще са напълно различни. Това е силата на малките навици. Те не създават само краткосрочни резултати. Те оформят посоката на целия ти живот. Повечето хора надоценяват това, което могат да постигнат за кратко време и подценяват това, което могат да направят за дълго време. Успехът не идва от едно голямо действие. Той идва от хиляди малки действия. Бъдещето, което искаш, се изгражда тухла по тухла, навик по навик, още днес. Затова малките навици имат значение. Те са основата на всичко. Глава 2. Защо само целите не работят? Когато хората искат промяна, почти винаги започват с поставяне на цели. Искам да отслабна с 10 кг. Искам да спестя 5000 лева. Искам да изчета 20 книги тази година. Няма нищо лошо в целите. Те дават посока. Но проблемът е, че целите сами по себе си рядко водят до трайна промяна. Истинската сила не е в целите, а в системите, които ги поддържат. Помисли за спорта. Всеки спортист иска да спечели състезанието. Всеки отбор започва сезона с целта да стане шампион. Но само един успява. Разликата не е в целите, а в системите, по които работят всеки ден. Целите имат 3 основни проблема. Победителите и губещите имат едни и същи цели. Само целта не гарантира успех. Целите са временни. Можеш да отслабнеш за сватбата си, но ако системата ти за хранене и движение не се промени, килограмите се връщат. Целите отлагат щастието.
Казваш си: ще бъда щастлив, когато постигна Хикс. Но докато стигнеш до там, се чувстваш недостатъчен. А когато го постигнеш, удовлетворението бързо избледнява и вече гониш следващата цел. Това е безкраен цикъл. Вместо да се фокусираш върху крайната точка, насочи вниманието си към процеса, който те води там. Ако целта ти е да пробягаш маратон, системата е тренировките всяка седмица. Ако целта ти е да напишеш книга, системата е писането по малко всеки ден. Ако целта ти е да станеш финансово независим, системата е редовното спестяване и разумното инвестиране. Целите определят посока, системите определят напредъка. Не питай само какво искам да постигна. Запитай се: какъв човек искам да стана? Когато започнеш да се определяш не чрез крайната цел, а чрез навиците, които изграждаш, ти вече си по пътя към успеха. Целите са полезни за определяне на посока, но именно системите, които изграждаш, са тези, които те движат напред. Истинският напредък идва не от гонене на моментен резултат, а от изграждане на начин на живот, който прави този резултат неизбежен. Глава 3. Как навиците оформят идентичността? Всеки навик, който имаш, е не просто действие. Той е глас за това кой си ти. Това е една от най-мощните идеи в изграждането на навици. Навиците не само променят поведението ти, те оформят твоята идентичност. Хората обикновено търсят промяна на две нива. Промяна на резултатите – искам да отслабна, искам да спестя повече пари, искам да бъда по-продуктивен. Промяна на идентичността. Искам да стана здрав човек, искам да бъда финансово отговорен, искам да съм дисциплиниран и фокусиран. Първият вид промяна е повърхностен. Може да даде краткосрочни резултати, но ако не промениш идентичността си, старите навици се връщат. Истинската трансформация започва отвътре, когато се виждаш като нов човек. Всеки път, когато повториш даден навик, ти доказваш на себе си, че си този тип човек. Ако тренираш, доказваш, че си активен човек. Ако четеш, доказваш, че си ученолюбив човек. Ако пестиш, доказваш, че си финансово отговорен човек. С времето тези доказателства се натрупват и идентичността ти става все по-силна. Много хора се борят да променят навиците си, защото се държат за стар образ на себе си. Казват си: аз съм човек, който винаги отлага. Аз съм слабохарактерен. Аз не съм спортен тип. Докато вярваш в тези истории, ще се държиш така, че да ги доказваш. За да се освободиш, трябва да започнеш да пишеш нова история за себе си. Не е нужно да промениш всичко за един ден. Започни с малки действия, които дават нови доказателства. Пропусни една цигара – доказателство, че можеш да бъдеш непушач. Спести малка сума – доказателство, че можеш да бъдеш човек, който управлява парите си. Прочети една страница – доказателство, че можеш да бъдеш читател. Всяко действие гласуваш за новата си идентичност. Идентичността не е нещо фиксирано. Тя е резултат от навиците. Колкото повече действия повтаряш, толкова повече затвърждаваш кой си. Ако искаш да се промениш трайно, не се съсредоточавай само върху резултатите. Работи върху идентичността си. Стани човекът, който естествено прави това, за което мечтаеш. Глава 4. Цикълът на навика. Всеки навик, който имаме, добър или лош, следва един и същи модел. Този модел е известен като цикълът на навика и се състои от 4 елемента. Сигнал – нещо, което привлича вниманието ти и задейства навика. Желание – мотивацията или чувството, което те кара да искаш промяната. Реакция – самото действие или поведение. Награда – резултатът, който удовлетворява желанието и подсилва навика. Разбирането на този цикъл е ключът към това как се изграждат и променят навици. Всеки навик започва с сигнал. Това е като искрата, която запалва огъня. Виждаш пакет с цигари и искаш да запалиш. Усещаш миризмата на кафе и решаваш да си направиш чаша. Чуваш известие от телефона и го вдигаш да провериш.
Сигналът кара мозъка ти да предвижда награда. Следва желанието, емоцията или мотивацията, която те тласка към действие. Не просто виждаш цигарата, жадуваш за усещането на релаксация. Не просто чуваш звъна на телефона, жадуваш за информация или връзка. Не просто гледаш обувките за тичане, жадуваш за прилива на енергия след тренировка. Желанието е горивото на навика. Без него няма причина да действаш. Реакцията. Това е действието, което предприемаш. Реакцията зависи от две неща. Колко мотивиран си и колко е лесно действието. Ако искаш шоколад и той е пред теб, ще го изядеш. Ако искаш да тичаш, но трябва да караш 30 минути до фитнеса, вероятно ще се откажеш. Накрая идва наградата. Това е целият смисъл на навика да получиш удовлетворение. Наградата от пушенето е усещането на отпускане. Наградата от проверяването на телефона е нова информация или връзка. Наградата от тренировката е прилив на енергия и удовлетворение. Наградата затваря цикъла и подсилва сигнала, така че следващия път мозъкът ти да го разпознае по-бързо. Когато разбереш как работи цикълът на навика, можеш да започнеш да го манипулираш. Можеш да създаваш нови навици, като правиш сигналите по-видими, желанията по-силни, реакциите по-лесни и наградите по-удовлетворяващи. И можеш да разрушаваш лошите навици, като премахваш сигналите, намаляваш желанията, усложняваш реакциите и правиш наградите по-малко привлекателни. Всеки навик е малък цикъл, който се върти отново и отново. Сигнал, желание, реакция, награда. Ако искаш да овладееш живота си, започни с овладяване на тези цикли. Когато контролираш навиците си, ти контролираш идентичността си.